Здравейте, скъпи приятели! На ден едно от практиката в Ахтопол. Часа е 9 без 15 и чакаме Стоянчо да ме вземе от вкъщи и да тръгваме. Натоварил съм се прилично количество и една турбичка материал за вкъщи. Защото какъв е планът днес, драги приятели? Планът днес и причината защо тръгваме толкова рано със Стоян е, че трябва да излезем от Пловдив, което само това ще ми отнеме поне половин час, защото ще имам понеделник. Трябва да излезем до Казанлък. Първо да се отбием пред дядо. После трябва да минем през село, да се отбием през нашите, по-скоро баба и баща ми, майка ми на работа. След това отиваме да вземем две колешки от Стара Загора. И чак след това тръгваме вече към Бургас и от Бургас вече към Ахтопол за прословутата практика. И така, това е ден едно. Ще видим какво ще стане. Аз съм решил, че съм влогър този път. И ще снимам цялото преживяване. Едва ли ще го качвам, но няма значение. Моето возило дойде. Айде! Здравейте, отново се... Къде да възложа? Така мисля, че ще... Така, тръгнахме от Пловдив. Спряхме да заредим малко между Пловдив и Труд. Да му колата да не изкара до Казанлък, защото е наложително. Спряхме набързо за пит стопче. И така, сега трябва да звънна на баща ми. Да му кажа, че тръгваме за Казанлък. И това е. Добър ден! Продължаваме, вие се оправяйте, продължаваме с нашия влог от днес. Дойдохме да вземем тези две госпожи. Ще има нещо отпред обаче, да знаете? Ще има, защото не можем да наведем... В момента се справят в тази турба. Кой ти звъни? Да, Мони. Турбата да ти е проблема, ние не можем да наведем багажа. Аз не мога да обърна сега камерата, ама багажа е скандален. Снимай куфър. Багажа е скандален. Стоянчо, ще кажеш ли нещо? Няма какво да кажа. Да. Са жени на... Стоянчо предава Богоду. Съжалява, че не е взел. Аз не мога да разбера какво толкова взехте в тези куфара. Няма, заради... Шай ще прибера тия работи в куфара и заради нещата... Няма. Заради практиката да прескочи. Марианка телефонира. С кой говориш, ма? С мама каза ви да си оставите така багажа. Да. Кашите поне си взема. Комаземи за зет тогава. Просто взеха влията за плажа и Саша, обувките опаем. и сери за баня. Дрехи, обувки, хавли за плаж. Ти не се оправдавай. Не се оправдавай. Три пакета В едната с турба, бански. мога ли да покажа къде е едната турба? Ох, не мога да се обърна камерата. Искам само да видите, не знам. Дънчи. И аз в себе си имам още 2 бутилки уиски. Имам 3 такива турбички пълни с бански. Знаеш как ти набиха? Защо? Няма проблем. Чакай. Ние сега спрем да ядем. Има кола, има водка. Водка Кой ще кара? и тримата имаме. Менте има и спрайт. Много мога спокой да ти кажа. Валидол и Валериан имате ли? Имам мопедиум. И аз имам. Добре, до после. Я кажете какво правите двете. Менте и спрайт. То в Кенче. Настроени за тон. Марианка, цялата бутилка ли ще я сконсумираш? Зависи. Аз както те познавам. Това е заместителя на Валериан. Да. Да, разбирам. Аз не искам заместител, защото... Виж, питам. Шума на градство. Мисля, че то е облачно в Стара Загора, ама няма проблем. Да, разбирам. Айде, на здраве. Марианката иска да правим апдейт. Ама май не улучиха песента, сега вече улучиха. Добър ден отново, драги приятели. Пристигнахме в Ахтопол. Може ли? Здравейте, Да, може. аз съм новия човек в влога. Да, теб няма, да. Аз като за начало, че те пиха без мен. Това е нещо просто неприемливо, защото аз съм най-големия пияч на групата. Но нищо. Сега айде да намерим... Те марите, че се вземе малко. Марианка, само алкохол няма да спрем да вземем, защото ти имаш 4 бутилки с водка, аз имам 2 с уиски. Няма значение. Отиваме да ядем, защото сме мега гладни, особено аз Не и знаем къде отиваме. високия колега. И с Стоянчо стаята ще ви я покажа после. Включва се обработващият пламен. Стаята така и не снимах да ви я покажа. Просто беше супер малка и за разлика от момичетата нямахме нито гардероб, нито собствена баня. Имахме обща баня. Но като цяло беше топ. Да.
ще ходим по хаблика пред колежките. И сега се чувстваме като овце. И след малко ще питам някой пенсионер. Искам таратор. Тази иска таратора, аз искам бира. Балканска двойка. Хора, трябва да слезем някъде по-към център. Нещо. Добре, къде е центъра на Ахтопол? Не знам, сигурно към морето един тук. Аз ще бъда мъжа в групата и ще намеря. Нещо искаш да ни кажеш ли? Леко съм захапна. Аз сега викам на Марианката с Динца и сега ще скараме. Защото ме чакахте и съжалявам, просто Марианка влезе като първа. Не, по принцип, то ви двете така или иначе ще чакаме, защото сте в една стая, ама... Та така, с три кокошки Да, много бързо. и Стоянчо отиваме да ядем. И аз да си бях обърнал твото да снимаме назад, бе. Патка. Та така. Какво? Не, няма да ходим в Годеч. Така, влога приключва до тук. Здравейте хора отново след 15 минути ходене. Искате по-часово, на Венеция. Не знам. То не се знае там цените какви ще са. Седнахме на някакво тук, как се казва това бе, на какво сме седнали? На Галанда ди Маре сме седнали. Обаче цените са скандални. Кажи нещо ти. Аз съм много гладна и не се тая. Всички сме супер гладни и няма къде. Аз снимам и с двете камери. Супер гладни сме, цените са супер надути и това е тъп. Поне вижте водата. Чувства се като лелка. Но сега ще седнем да ядем и като се нахраним ще включвам пак. Айде да ви покажа стаята. Ето тук, вече сме с северен обяд и няма търпение да ядем. И после отидохме на камъните, на които виждате колежката на снимката. Дени? Идваш ли? Марианке? Марианка остана по пътя, защото е страх от високо. Вижте птицата. Къде е птицата? Там. Къде? Виж, зумни да видим каква е тази птица. Е там. Къде е? Те са две май. Вижте там, Мариана, виж. Тя Марианка остана назад. Утре ще отидем на Елитон, ще е много яко, човек. На залез. Айде, идвай, стига се правила. Ела ще хвана за ръка. Ама и не викайте, защото страх е от високото. Тук е високото, да има. Нищо дето става по-ниско, вървете просто. О! Не! Мен май е от медузи страх. Иван пише тук хора. Иван. Представете ли, това скочи прямо. Това, защото... Няма Гошо. Аз какво казах, сега че каза Сил? Аз от медузи ма е страх. Тук не е страшно. Оставя къде е, оставя. Вижте го Стоянчо къде отиде. На камяка. Тя ми е там булка ти. За теб това е ежедневие, ти... От море не се впечатляваш. Мани тия отвратителни работи. Хора, аз обичам морето. Обичавам го, аз съм сложила риби, но страшно. Рибки, но малко черноморско градче. Да, ела сега разкажи, чакай. Включи го. Слушайте. Ахтопол. Едно малко черноморско градче, изгушено на брега на Черно море. Стои си там от векове, горял не веднъж, не дваш. Израснал за трети път, но с неповторимата си вечна красота. По брега му пясъка като злато се е разпилял и блести под слънчевите лъчи. А морето сякаш прегръща брега. И неговите красиви скали, и само писъкът на Гларус или чайка, неговата тишина ще наруши. А може би... Да, стига толкова. Да, авторско е, да. Вижте. Марианке, махай! Виждай детето. Стига, маха, стига! Стига, маха, бе! Вижте ги тези екскурзоводни. Чакайте, че аз снимам и се пребием тук. Вижте един човек лови риба. Аз какво мислиш, че правя? Аз чакай да видя водата, аз не съм я виждал 4 години. Чакай. Дени, ти как се чувстваш от варена дошла? Сега ви оставям кадрите, които си направихме на скалите, след което ще ви взема с нас на пазара в единственият магазин, който имаха. Хора, дойдохме на пазара след нашата разходка с две водите и я се опоче. Хора, значи не е възможно да няма в тем маркет. Мали го то. Само че искам да свържа мечта така, защото значи виждам някаква гадна. И нямаше, няма розов тон. И как да пия стони, като няма розов тон? Аз исках да влезем в друг магазин и те казаха не, в тем маркет. На, сега те. Що показваш следния път? Така има баба за нас. Така има мен доста си. Тук не стига, че нагледа вече супер кънжало. Къде пия? Не знам. Аз съм готов. Мога да си хода.
Еми, приятели, до после, да. Сега ще видим нашата приятел какво си вземила, плачеса на хората. Искам да заплатя, че нямаше розов тоник. 4 седмици го били спрели от Кока-Кола и трябва да го пия с обикновен. Той на Кока-Кола ли бе? Да, беше. Те швепса на Кока-Кола, да. Еми, те швепса го са дисконтинюват. спрели. И това лято няма да има розов тоник. Това не е нормално. И какво си взе? Не, то като цяло няма да има розов тоник. Защото го спират от производство. Те всички пият розов, човек. Никой не пие бял. Кой пие бял тоник? Това Баща не е ми. розовото нищо. Ужас. Баща ми пие бял тоник. Ето и тя може да пие бял. Ама Розов, розов като има розов, защо да пием розов? бял. Розов джин. Еми, розов чин с бял тоник. Типинко розовата пантера на... Казва, че трябва да е розов джин с бял тоник или бял джин с розов тоник. Еми да. Но мен... Ти обаче не е розово да е. Баба ти розов джин ли си пила? И сега какво си обикновен? Що е за спрайт? Айде, приключваме драмата с джина. Кажи нещо последно на хората. Може ли да си взема спрайт? Може. Пратете GSM Деница, Революта ще го оставя долу в коментарите. Да. О, какво ще кажеш за нашата маса? Влога, здравейте, влог. Май, ще не слушайте това. Да. Ами ти си такова слънце, че... Здравейте, влог. Много се радвам. Искам да ви кажа в здраве. Живам тост с мои приятели. Виждаш се да Колеги от университета. Караме си добре. Жичаме ничка уиски, който както виждаме някои хора. Видим семки бисквити и съвети, защото... Каквото имаме и нямаме какво да го ядем. Това ще отиваме. Да, вижте ни масата. Марианка, кажи здравей. Да, здравей, Марианка. Който как да положи, тук цял лято. Купувам, Луи Витон ми кучи пара, Баленсиага само си купувам. Ай. Заминавам за Дубай, ей.